заговаряйки за военни съюзи, аз се чуда какъв е статута, какъв е смисъл изобщо на НАТО, след като в момента нали, НАТО е защитна организация, уж. Само, че в момента НАТО няма от кого да се защитава на практика. Как да няма? Те си фиксирали враг, врага е Русия. Да, те си фиксирали враг, но няма трябва... Реален... Всъщност да не казваме те. Що те? Ние? Нали сме участници? Ние да. Да. май забравяме, че не сме вън от НАТО. Ние сме в НАТО от 2004 година, министр, тогава министърът на външните работи, който беше в правителството на НДСВ и ДПС па Паси се разплака на вдигането на българския флаг. Там беше много мелодраматична гледка, беше пусната специална емисия от български монети, тогава за влизането ни в НАТО, имаше плакати, изключително унизителни между другото, не знам дали ги помните. И може би сте няма да ги помня, защото сте по-малки, ама четвърта година цяла България беше разлепена с едни изключително гнусни плакати, които бяха следните. Един булдог. С нашийник, на който има такова медальонче на НАТО. И до него един пекинес с клеп на ухо и с една бяло зелено червена лентичка. Хм. И отдолу пише България в НАТО. Да. Ние сме пекинеза, а пък булдогът е НАТО. Самия факт, че това беше разлепено и платено, между другото, с парите на Българското външно министерство тогава. И с цяла България е показателен за това какви национални предатели ни управляваха и продължават да ни управляват. Това е абсолютен наш. Аргумента би бил да сме в съюз с Турция, защото в момента, ако дори ако отнес почнем да си оправяме армията, че, ни, както вие казахте, 30 години ще трябва. Няма да стане бързо. Да. И реалността е, че те, ако не сме в съюз с тях, наистина идват и ни лапват. А каква е гаранцията, че като не си с, с тях пак няма го направят? Те ще ни окажат съюзническа помощ. Като не можем да си осигурим собствения суверенитет, даваме си от личната независимост. Идеята ти е, че да, да. който не храни собствена армия, храни чужда. Въпросът е, че момента... имаме пример Кипър. Сега, нека да не забравяме, да, ама Кипър не беше в НАТО. Не е в НАТО, но Гърция но... е в НАТО. Да, да, гърците, те са формално отделна държава и не се намесиха тогава. Достраша ги, между другото. Достраша ги. Гърците ги дострашаха. на практика гърците призиха кипърската криза. Турците нямаше да се намесят, ако гърците не бяха направили преврат в Кипър тогава. Свалиха, министра, свалиха президента тогава на Кипър, архиепископ Макариус. Турците дадаха някакви ултиматуми там в рамките на ден. И започнаха, между другото, издевателства срещу турците в Кипър. Турската държава даде някакъв ултиматум. Гърците се направиха, че общо взето не ги вълнува темата. И в резултат на това турците нахуха. Гърците не се намесиха. Изоставиха собствените си братя там. Това беше и причината за падането на гръцката хунта, между другото, защото това става 74-та година, когато Гърция е в военен режим. А, що се отнася обаче до Турция? Нека да не забравяме, че Турция... Вижте сега, когато искаш да управляваш държавата, ти трябва да имаш, аз не случайно някой път споменах думата визия, ма да използвам българска дума представа. Ти трябва да имаш представа, мечта за това къде ще бъде България за следващите, да кажем, две поколения. Не едно поколение, две поколения. Си 50 години напред. Като не трябва да забравяш, че ти не си сам на първо земното кълбой, второ, не си сам в региона, в който живееш. Ти трябва да гледаш всяка една от съседните държави, да знаеш нейната политика да планираш нейното развитие по два сценария. Така както на теб ти се иска и така както на тях им се иска. Логично, да. Така, Турция е държава, която много и се иска да стане велика сила отново. Амнело-османизма е в момента културно явление. Обаче има една малка подробност. Както казва Николай Хайтов, едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. Турция има три много сериозни вътрешни разлома в своето общество, които тези разломи на практика унищожават държавата. И сегашното и величие, и сегашното й сегашната и сила, всъщност са, са така доста, доста ефемерни и доста имагинерни. Първата линия на развор, на разлом. Турците и всички останали. В Турция има огромно кюртско младсинство, наближаващо от 20 милиона. Никой не знае колко точно са. Но не са само кюрдите. Имаме араби в южната част на Турция, особено в областта Хатай или Искендерун, което е древната Антиохия, а, където а арабите, особено след гражданската война в Сирия, която все още не е приключила и дойдоха, може би около 2 милиона и половина, 3 сирийски бежанци, Арабите в момента в, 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 Турция са минимум 4 милиона. Минимум. А арабите, арабите са народ с много по-стара история от турската. И с много по-стара империя от турската. Те са и с имперско самосъзнание. Те няма как да бъдат асимилирани. Един арабин никога няма да стане турчен. Турци са ставали араби, но араби-турци никога. Да не забравяме, че в източната част на Турция, Даже по-скоро в северо-источната част на Турция живеят и две други малцинства. Това са лаското малцинство или грузинските помаци, т.е. грузинци-мисиумани, които са близо половин милион, и хемшинлите, които са арменските помаци. Те са от порядъка на 300-400 хиляди души, но те, тъй като са селско население, живеят в рядко населени области на практика вземат голяма територия. Като сложим и малкото младсинство на Айсурите или асирийците, които живеят по граница с Сирия и с Ирак, като сложим и българското младсинство, което някой казва, че стига и до 600 000 души, изненадах ли ви, че има българско младсинство в Турция? Не, но цифрата ме изненада по-скоро. Ми... Никой не говори за българско младсинство в Турция, освен нас от възражение. Това са българи мисиомани. Огромната част от тях. 99,99%. ,99%. Имаме и християни, но те са около 2000 човек. Българите мисиомани са между 300 и 600 хиляди души. И по-голямата част от тях живеят концентрирано в източна Тракия, където една трета от населението е българско. Да. Така че представете си, хипотетично ние поставим въпроса за тях. Така че 20 милиона кюрди, 4 милиона араби, половин милион лази, т.е. грузинци, половин милион още приблизително химшинли, т.е. арменци, станаха още един милион. Като сложим и да кажем няколко стотин хиляди българи, като сложим и няколко десетки хиляди асирийци. т.е. в един момент не са 80 милиона. Хич Хич не са. Не, не са малко. Турция никак не са малко. Ако махнем от те, примерно да кажем 80 милиона, махнем тези да кажем 25 милиона. Пак, да. Пак не са малко. Остават ни 55-60 милиона. Но това не е огромната Турция, която ние си представяме. На следващо място, втория разлом. Турското общество в религиозен план не е хомоген. Има 20% алевити. Това са шиити мисюмани сектанти, които сунитите не ги харесват. Те даже не ги броят за истински турци, защото една част от тях са турцизирани перси. И съответно имаше и продължава да има все още голямо напрежение между сунити и алевити. Даже в Цариград, където има някои такива квартала, населени само с алевити, преди може би около 7-8 години, дали не, беше, бяха и 10 години, имаше много сериозни кървави сблъсъци. Те бяха се, били там, стреляха се, полицията се намеси, имаше палежи, барикади и така нататък. Това сигурно не го помните. Проверете го, ще го видите. И то не само там, а в цяла мала азетка. Така че това е втората линия на разделение в турското общество. Третата линия на разделение на разлом е по линията просветски, така прозападно ориентирани да. турци и про происточно ориентирани. Със сигурност в Истанбул има много хора, които са. Цариград. Нека да му казваме българското име. Турците може да му казват Истанбул, ама те и на Пловдив казват Филибе, ние не му казваме Филибе. Така че цариградът е. Добре. Така тази линия разломната трета е най-опасната в момента. Защото ако има нещо, което обединява турската нация, то това е мисълта за турската нация. Тя не случайно, то не случайно Мустафа Кемал, който е почти чист българин, майка му с 100% сигурност е доказана българка, баща му на деца вика 50%, не можем да сме сигурни, но със сигурност знаем, че майчиният му език е бил български и със сигурност знаем, че той е знаел за това, че има български происход, защото го е загатвал многократно. Той не случайно е наречен наречената тюрк. Той създава турската нация. До тогава няма турци. До тогава има Карабудун. Така се нарича обикновеното простолидие. Карабудун. Черен народ. А пък, съответно, общото название е било османци османли Осмало. Той сменя името не само. Той унищожава държавата Османска империя. Той сменя името на държавата, създава Турция. Той е създателя на Турция. До тогава няма Турция. Турция се ражда 1923 г. Затова Ататюрк, бащата на турците. Ние, между другото, като народ, който носи освен преимуществено на славянското си наследство имаме и доста, доста, как да кажа, евразийско, тюркско, иранско наследство. Ние не се замисляме, ама ата и татко са думи, които имат един и същи корен. Оттам идва и между другото думата атаман, <татък> таткото на мъжете, което е тюркска дума ата и персийска дума ман. Но както и е, да не виждаме детайли, това ми е история все пак, нали? Е, разбира се. Знаете, че съм изключително изкушен от тези въпроси. Та... Реално погледнато Турция не е държава, тя е колос на глинени крака. И сега, ако нашата държава може да прави една добра политика, какво бих направил аз? Първо бих направил всичко необходимо, за да пробуди българското самосъзнание сред българското младсинство. Бих очертал, и аз мога да направя карта, даже имам такава, на българските села и на българските градове в, в Турция. Не само в Ишна Тракия, но и в Малазия. Знаете ли, че има чисто български села в Малазия? Аз не го знаех. И ми ето, казвам ви го да го знаете. Така, на следващото място ще искам за тези наши сънародници всички права, които имат тюркоязичните ни сънародници тук в България. Право на образование на български язик. Право на своя собствена медия. Право на своя собствена партия. Право на 10 минути новини на български по Тюрк 1. <laughs> Що смеете, бе? Не ви ли звучи логично? Абсолютно логично. Обично е, да. Да, ама никой не го прави. Никой не го прави, да. Защо? Знаете ли? Защото пак се връщаме обратно в началото на разговора. Защото няма хора, които да им управляват със самостоятелно мислене. Сервилни политици. Точно. Сервилни, абсолютно блюдолисти, които всъщност са и национални предатели най-вече. Така че за това нещо ще работя аз. Бавно и полека. С нашите турски партньори, както казва Владимир Путин. Ще работим партнирайки си.